Здравейте на всички! Да, донесаха ми компа 64 битов Windows, 8 ядрен процесор и все още съм със старата ми шибана видеокарта, която мисля да смена, между другото, леле с новия процесор. Въобще няма никаква разлика дали снимам или не, смисъл. Абсолютно все едно е, човек. Смисъл, игра си с 30 фрейма, спадат ми единствено заради видеокарта, което е уникално, смисъл. Да, в момента играя на малка резолюция, на малки настройки. Опа, копирайт. Как се сменя радиото? Окей, добре, спрях тупото радио. Добре, малко намали саунда от играта, защото не знам дали се чувам добре или се чувам много слабо. Или пък играта ще се чува много силно. Та за първ път снимам клипче на новия апдейт на компа ми, един вид. Да, но скоро мисля да си апдейтна и видеото. И ще цъкам без никакви проблеми повечето игри. Искам да ви кажа няколко нови неща. CSGO Double отново са го пуснали. В смисъл, докато компа ми беше на ремонт, близък от телефона ми и залагах в лонжа. И в CSGO Double исках, но не работеше естествено тъпото радио! Окей, просто спрях тъпата музика от всички възможни коли. Та, CSGO Double отново са го пуснали. Ако случайно са отказали от сайта или си мисли, че вече не работи, не, отново работи сайта. И пак може да се залага. Аз нощи ми си направих много, много голяма печалба от сайта и точно за това мисля на 22-ри в неделя да направя стрим. Все още не знам от колко часа. Следете ми канала и следете Facebook страницата ми, там ще постна, но на 22-ри съм почти сигурен, че ще стримвам. Не знам на какво все още. Все пак имам нов процесор, мога да се стримвам без проблеми, което е много готино. И ще стримвам и плюс това ще раздавам доста точки в CSGO Double, с които ще можете да си изтеглите айтеми. Като говоря доста точки, гледам, че в giveaway-овете хората раздават по 1000 или 2000 точки, което е много жалко. В смисъл, правят на някакъв стрим и раздат 1000 и пичо е. Аз ще раздам сигурно 15 пъти по... сигурно 15 пъти ще раздам по 2000 точки, така че даже повече, разбирате, ако раздам по-малко точки, ще мога раздам адски много точки в сайта. Така че поне 30 човека мога да са победители, 40 в giveaway-овете. Ще стримвам в Hitbox, ако не се лъжа. Ще видя, не знам, още не съм решил да ще включи в Hitbox, мисля, че в Hitbox. Защото в Hitbox много по-лесно може да се включите за giveaway-ове и за такива глупости. Е много по-удобно като цяло. Но ще го измислиме. Ме да цъкам онлайн, GDI птицата, ако чуете. И забелязах, че е много яко между другото, защото можеш да си таковаш, да си трансферираш героя, който ти е от PlayStation, в смисъл аз нали на PlayStation 3 имах. И след като продавах PlayStation 3, не съм играл, но сега си инсталирах играта нали на комп. И видях, че героя ми от PlayStation 3 все още го има и може би си го трансфернах и сега се цъкам с него, като е доста найс. Друго, не знам какво да кажа. Много се радвам, че сега ще мога да снимам клипове с... нали, на по-различни игри. Един въпрос към вас, който можете да ми отговорите. Не знам дали ще ви е интересно да снимам walkthrough на GDI петицата. Искам да напишете в коментарите дали искате да гледате как минавам мисии или онлайн епизоди, макар че онлайн не е чак толкова яко. Според мен онлайн не ме кефи толкова, колкото оригиналната си игра, нали? Синглплеера наистина много интересен. Аз само минах първата мисия на комп, защото да я знам. И да, доста съм изненадан, че нямам никакво спадане в фреймовете, когато снимам, в смисъл. Това е невъзможно за мен, разбирате ли? В принцип съм свикнал, примерно ако снимам, ако играта ми върви с 60 фрейма и после като тръгна да снимам, да ми спаднат на 30, примерно. И аз такъв, нали, цъкам бутончето за снимане и бяха 30 нещо и пак се седяха на толкова. Пак идиот. Много странно. Време се скачим на Маунт Чилиат и да скочим от там. Както добрия стар Сан Андреас. Абе, от тук. Много е голям мапа на петицата, човек. Супер трудното се научава. Мисъл, на Сан Андреаса мапа го знам повече, отколкото знам София, разбирате. Смисъл, в София мога да се загуба на много места, в много квартали, обаче на мапа на Сан Андреас, на мапа на Тройката, на мапа на Vice City, абсолютно никакъв шанс да се загуба, разбирате ли. Тук обаче е смисъл, е така,
И с природата няма да се загуба тук на петиците, защото имам някаква ориентация елементарна. Но... О, избрах доста страхотен път. Но... Чей са? Да маркирам мапа също с ане това ще се. Но изграда в Лос Сантос... Лесно мога да се загуба. Добре, е това ме дразни тук, че всъщност ми е малко трудно да се навигирам. Къде се намирам в момента? Аз смятам, не знам къде се намирам някъде. Ето тук трябва да съм. Не, значи не съм на Чилиан, това е съвсем друга планина. Къде съм в момента? Въпросът е къде съм в момента? What? Окей, чай сега. Това в момента аз ли съм тука? В момента нямам никаква идея къде се намирам, честно. В смисъл, просто искам да се намеря. А, ето го, намерих се. Его. Не, това не е Чилиад тука, ме. Това не е... Маунт Джосиях е това. Да се качим на Чилиад, стой. Ето тук има... някакво... изкачване. Ще гледам стигна там. Окей. Okay. Следвам пътечката. Ще покарам малко, ще подсъкам пътичката, ще говоря през това време. Надявам се да ви е интересно. Играта между другото е доста яка, ние с шумката подсъкахме сутринта малко мултиплеер. И също така в неделя, ако стримвам, също аз ще стримвам, надявам се, почти 100% съм сигурен, че стримвам в неделя, ако нямам случайно нещо да ми изкочи някаква работа. Ще гивлей на някакви айтеми в CS. Айтеми в CS, точки в CSGO Double, ако случайно нямате регистрация в CSGO Double, до сега не сте играли. Това е интересен сайт, в който можете да печелите точки, с които си имате скинове. Колкото повече точки имате, толкова повече печелите един вид. Ако нямате никакви скинове, може да използвате моят промо код Venom 500. Имам клип, мога да видите или просто да влезете в сайта или долу ще напиша в описанието линка на сайта. Промо кода там, къде цъкнете FreeCoins и ще ви даде 500 безплатни точки сайта, с които мога да цъкате. Те 500 точки са демек 50 цента, което не е много, но мога да се направи. Примерно вчера с нощи седяхме от 4 часа с Алек и Иво и цъкахме, нали? И бях си кешаутнал всичките 400 000 точки, които имах. И имах там някакви 2000 и нещо останали. И такъв шервам им екрана в скайпа. И от 2000 и нещо за 5 минутки направих 38 000 точки, което е 38 евро. 2 евро направих 38 евро за супер малко време. И след това ги загубих, разбира, защото бях йоу бет. Окей, в момента карам през най-малумния път според мен. Наистина много... Вижте с каква кола карам по такъв път. Аз по-бре си бях взел някаква джипка или някакъв камион. И то просто тази кола толкова много се хлъзга. Е, копеле. Все пак е по-добър този път от пътищата тук в България. В момента няма абсолютно никаква идея къде се намирам в тази тъмница. Първото, което е. И второто, което е петицата, от много време не съм играл. Сигурно от началото на лятото. Е, на комп е малко по-неудобно да се контролира колата. Смисъл, с джойстик на PlayStation ми е много по-лесно да управлявам колата. Гледайте как е такова. Докато на компа... малко потегло. А пък на комп, от друга страна, имаш много повече функции, имаш First Person. Чакам се, First Person всъщност. Его е. Макар че на First Person да играеш GTA е едно да си е беш майката, така че по-добре си пусна на мана така. Окей. Okay. Чай сега. Въпросът е как да се изкача нагоре. Трябва да се изкача по Маунт Чилиад. Те имаше някакъв път нагоре, ама забрах какъв беше. Да се изкачим. Ей, тук е някакъв път. Той е много стръмен, си сел. Ха-ха! Късмет да го мина това с кола. Не, ще се кача на Чилиад някак. Това ми беше любимото на Сан Андреас. Се качвам на Чилиад, скачвам с пъръш, чили с кола или с каквото и да е. С мотор между другото е много брутално тук да се скача.
Също така не знам с какво се контролира колата във въздуха, не е като на... Не е бърт, което не е като за PlayStation и не е като на San Andreas, защото на PlayStation с аналога си контролираше във въздуха колата, десния аналог. Докато тук няма десен аналог и това, което трябва да е десен аналог с стрелкичките, с тях стварям шибания телефон. Така че... Не знам. Воу. Сериозно ли това е пътечката за изкачване нагоре? Поне на San Andreas бяха направили някаква по... Нещо, което е по-лесно за изкачване. Гледайте. Как е възможно да гледайте? Ааа, фак. Бе, как предполагаш се изкача по това врата с кола? Бе, супер нереалното и супер скандалното. О, окей, изкачвам се. Странно. Не знам тази кола как вече не ме предава. Все продължава да се изкача. Това толкова опасно изглежда в момента. И толкова епично изглежда в момента. Супер епичното е. Тъм зъпа, кое е супер епичното. И в коментарите напишете хаштаг супер епично. Ха! Така някакви мисийки има. О, фак! Не, само малко се откривил пътя ми и шо веднага падам в бездната. В бездната. Как се засилих обаче. А после на надолнище каква ще е засилката, майко? Ай. Само си смена видеокартата и ще я цъкам на максимум. Защото в момента въобще не мога да цъкам на макс. Къде е всъщност? Още напред е... Трябва да дам. До върха. Ау, фак. Добре, май няма да мога изкача. Май няма да мога изкача, защото съм си еба майка. Да си еба майка. Ай, спускам се, басвам, майка. О, фаааак! Знам, че ще умра накрая, смисъл... Няма свят, в който... Всъщност ще оживея след това спускане. Не виждам такава вселена, в която ще оживея след... Спускане от тук, човек. Ой, ой, сега забивам тук и си ебава, майка. Още съм, още е здрава, още колата върви по дяволите. Ооо... Мача се прилича на нищо. Джеронимо! Какво се забива в някаква къща, окей. Добре. Това беше найс. Надявам се да ви харесало клипчето. Надявам се на 22-ри да стримвам. Дайте някакви предложения, ако имате на какво да снимам. Вече имам много повече възможности. И естествено се постарая да ви изпълня желанията. На петицата мога да снимам, което наистина ще бъде много интересно. Това след като си преинсталирах и Windows, нали? Имам много свободна памет, преди бях запълнил с порно. Това с сериали, бях изтеглил много епизоди на Доктор Ху. Абе, филми бях изтеглил много, нали? Не друго. И така. Това е всичко от мен, дано ви харесало клипчето. Надявам се да дойдете в събота, това е в неделя, в събота, и да си раздаваме лайна. Ще раздавам повече от другите шибани стримъри, които раздават точки в CSGO, дава, не се притесняйте. Просто ще ви раздавам много работи, ще стримвам, ще цъкам в CSGO, дава, ще цъкам, мога CS да цъкам, мога цъкам GTA на стрима, не се знае. Вие ще решите, дами и господа, и това е всичко от мен, аз отивам да се изкъпа в това езерце. Чао!